Важно е децата от начален етап на обучение да бъдат максимално присъствено в час, коментира за телевизия СКАТ новият директор на Инспектората по образование във Варна Ирена Радева. По нейни думи, учителите вече са много по-гъвкави в новата среда, но тя е по-лесна за гимназистите. При малките ученици нещата са много по-различни. Мисля, че всички сме убедени, че колкото по-дълго е присъственото обучение, толкова качеството на образователния процес е по-добро. И е много важно децата в начален етап да бъдат максимално повече присъствени. Така че ние ще се стараем да и това ще предлагаме, когато се допитват до нас, се иска нашето мнение, ще се мъчим да осигурим максимално присъствие на децата в училище, разбира се, при осигуряване и на съответните условия за безопасно протичане на учебния процес. Всички училища във Варненска област са готови да посрещнат присъствено новата учебна година, спазвайки противоепидемичните мерки. Предстои обсъждането на начина на организация на новата учебна година, при условие, че имаме очакване да се преминава към обучение в електронна среда от разстояние, така че се обсъждат промени в насоките, разписват се по-подробно всички алгоритми, как да се процедира при отсъствие на отделен ученик, при карантиниране на клас или на ученици от цяло училище. 90 вакантни места са обявени за учители във Варна, като най-остър недостиг има за специалните предмети – химия, физика, биология, както и за чуждите езици – френски и немски. Последните години се търсят и учители по български език, а най-голям е напливът за преподаватели в начален етап на образование.